Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Радослав и Иванов се интересува от това, защо вече няма надпревари за гран-при на Европа. Значи, причината за това да няма гран-при на Европа е свързана с това, че в добрата стара Европа има все по-малко държави, които изобщо са в състояние да организират повече от едно състезание в Формула 1. Наскоро отговаряхме на подобен въпрос за начина, по който много трудно се организират надпревари в Формула 1, които да излезат на печалба в Европа, без огромна държавна подкрепа, без някакви геополитически интереси, които нямат нищо общо със спорта и така нататък. Просто в миналото Гран-при на Европа се използваше като награда, като начин, по който да се организира още едно състезание в дадена страна. Знаете, че Гран-при на Европа доста години се организираше примерно в Испания или в Германия или в Италия, за да може реално да има две надпревари, които да бъдат част от календара в Формула 1. Сега просто има огромни трудности за организиране, примерно на състезание в Германия, дори на Силверстоун, Монца. Всички са с някаква много сложна структура на финансиране и с не съвсем 100% ясно бъдеще. Беше куриозно, че примерно Гран-при на Азербайджан, което стана след това, първо беше Гран-при на Европа. Просто тази награда е, как да кажа, много обща и действително легитимираше организацията на някое друго състезание на територията на една и съща държава. Аз не бих се изненадал, ако отново има и Гран-при на Европа, примерно както на времето, първото състезание в историята на Формула 1, 50-та година на Силверстоун всъщност е за Гран-при на Европа, то не е за Гран-при на Великобритания. Има и отделен приз и така нататък. Просто е самата награда е с много широки функции и дава опции за организиране на състезания. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.